И здравейте, това е втори епизод. Снимаш ли сега? Да. Окей. Здравейте хора, той е... Аз съм XXX Недо, а това е Warman 333. Напротив, аз съм Baby, и той е... Beside. Аз съм Beside. Beside са нас. Имам На много комент Beside. Сега, в този епизод ще си направим къщата, на която имаш ли много дървати? Или нямаш дърва? Виж. Какви дърва имаш? Аре! О, давай, верно, така бързо на моето шище. Портокал. Даде ли ми дърва? Даде ми, да. Имаме 2 стака или не знам колко са там. Много са. Доста стакове са. Да не ми лаги, извинете за лага, но... Сега. Чакай малко. Ти за какво се изменяваш на зрителите, като тъпия сервер е виновен? Не, самото това има лаг. И сервера е виновен и това. Нали малко си лаги, защото не е стара версия. Остава е. И ето му отново. Знам, че е лаги, но няма как да го махна лага, защото сервера е виновен. Сложи на синхронизация, така. Съжалявам, не мога да махна лага. Ако имаме злато, искам да ми дадеш такова. Какво? Искаш ли в някой друг скин ти да се с на Джейк скин? Добре. И ти да си направиш каменен меч, аз с златен. Давай, златен меч, нищо няма да направиш с златен меч, нали? С златен меч, нали знаеш, че фини има златен меч? Не дава, като фраснеш няколко пъти, той ще се схъби. Аз ще се направя много. Аз отивам за камъни. Добре, не лаги ужасно. Къщичка. Да не ви тревожи отдолу там, де пишат тия. Де пишат глупости. То скелет обикаля къщата и не се съжи. Съжиха ми. Дървата на мене. Тук какво е това дърво е? Какво си ти е? Дърво. Много. Тъпо дърво. Бати дървото, как не го е странно тук да стои, бе? What the fuck? Това го повърна, докато аз сложих такова. Съм гладен и се чудя защо хора толкова сбавно. Я шпиле, вкусно ли е? Вкусно е. Ти си скълтекчер пак си. На Adventure Time. Сега, извинете, само за лага. Сега ще ми излаги ужасно. Сега. Не ми излаги това. Не бе, мен сега ще ми излаги, защото си пъхам. Слагам си заряд. Вижте колко лаги. Само. Така се прави. Сега. Така. Доста, нали, не е много просторна къща, но... Кол. Да, имам. Окей, аз ще направя печка. Къде ни е работната маса? Къде да я знам? Ето я, стой. Имаме печка! Направи още една. Направи 2 печки. Sword my diamond sword, so you cannot afford. What the fuck? Защо служи тук? Защо направи? Аз ти говоря да направиш още една печка. Тук ще има стълби. Махни лошите печки тук. Лоши печки. Аре, как искам да се направим? Колко? Sword my diamond sword, so you cannot afford. Защо се смали? Помагай да трошим тъпия пот. Носи тъп поне. Чули пот тъп. Върнеш. Чеч, много звук се чуя. Я кажи нещо. Пак се чуя много ужасно. Така. I'm a fucking sword. Тихо е.
Какво аз не говоря за песента, просто вика на Не сорта. знаеш, че се стрелват. It's a motherfucking fuck. Моля те, мъкни. Нали PewDiePie само вика fuck. PewDiePie си PewDiePie. PewDiePie, какво ме на PewDiePie? Супер си е. Знам. Не, но него му е кеф. Бати пича, а. Той говори само глупости. За кое? Само глупости говори. Не е верно. Ти знаеш. Не е вярно. И говори съм глупости. Аз ще ми за дърво. Добре. Аз трябва да направя чест. Сега се стетих. Сложи ли кол? Къде? В печките ли? А. О, верно е. О, всеки са. О, но те чест. Дали имаш месо? Имаш ли месо? Той че ми заби. Аз па заби. О, стана черепски чест. Ела да виж черепския чест. Как се прави? Не ми ела да го видиш. Чест до друг чест. И стана черепски чест. Аз помислих, нямам. Уя. Откъй ма. Лайк на сорта. Имаш ли храна? Сега имам... Ма си я пазя. Имам един портокал, една ябълка. Бах ти грозното глухарче! На втория етаж ще ни леглата, ама няма да ни стигне дървото да направим втория етаж. Още ли снимаш? О, добре. Тук ще има такова, тук ще има нещо като балконче. Нещо ми е такова гледно. Това дърво го махни. Кое? Е, това е, също кажа. Не. Искаш да се окрием къщата в такова листа. Не. Но не я виждам. А? Но не я виждам. И какво като я видя? О, верно е, тук няма рез. Той, че тук няма рез. Долу тук има рез, значи това го махаме. Ела да, това точно. Строши го. Дървото. Не бе, дървото е това. Още дървото. Може някой път, като съберем такова обаче. Струши тъпото дърво, аре, троши го. Аз го труша вместо тебе, струши го вместо тебе. Него долу. Нали знаеш, че не можеш да вземеш? Да направим врати. Чакай, нещо да правим. О, че. Наистина, може да не ни виждат къщата, ако багараме в дърво, в такова. Листа. Да. Ама ми трябва дърво, ти имаш ли? Колко имаш ти? Стаки 6. О, давай ги! Давай ги, къде си? Къде си? Ами в момента съм на долния етаж. Сега се качам горе. Вратите са на отстрани. О, опа! О, така, о, мис, thank you. Thank you, my friends. Ето ще има още едно. О, в обята живе, за какво ми е това? Дръж. Абе, слагай в чест. Добре. Трябва да търчу. Добре, стъмва се, това е лошо, много лошо. Много лошо. Дай на тръчките. Помни час мисля. Какво да направя? Много са странни Не, свещи. тук няма да има прозорци. Да, знам, то си е свещ. О, ябълка! Дали ще успея да взема и да се върна? Ще успея да така. Не, как? О! Успях. Няма да видиш дали хубаво оставих това. Абе, просто се качи горе и постави няколко свещи. Тук няма ли такова? О, Ето.
Аз събирам пясък. Да, тук няма пясък. Аз знаеш ли какво стана? О. Чупа един пясък и водата е така скоква. Водата тук е много странна, много е бърза. Водата тук е много бърза, видя ли? Да. Добре, ще ви представя. Аз ти приказахме, кой ме слуша? Еми. Тук намерих пещера. Добре, супер. Ще не отползва тази пещера. Много е бърза водата, не мога да се кача по нея. Мъчи се. Имаш текстчър, пак не мод. Водата си е нормална. Да бе, нормална. Не, нормална е, просто така ти изглежда, че е бърза. Но не съм си бърза, не можех да се кача. Гледай! Тя ти водата. Бъркане тази вода. Я вземи това дървеното там, виж? И аз път дървено. Вземи това дърво там, за малко. Дори аз съм готов. Аз събирам пясък. Това камери ли са брезови дъжки? Това са брезови дъжки. Аз ще направя саксия, ама за такова, опа. Събирай и дай ми малко такова. Глина. Верно, глина. Защо си? Нещо ми дразни дървото. Не, чакъл, сериозно, чакъл. Добре, перфектно. Така едно лего. Тук друго лего. Не! Без това. Така ще изчезва. Искам да го направя по странен начин. Сега слагаме на ниво. Аха, сетих се как. Направи го. И тук не го чест. Така, супер. И тук още един чест. Мисля това да бъде епизода. Малък е, но доста неща направихме. В другия епизод може да направим фермичка. Или да си довършим къщата напълно. И довиждане на всички. Чао. Хайде, чао.